Здравейте хора, днес ще снимаме втори епизод на Egg Wars поредицата. Сега чакаме за да почне. Десет, 9, 8, 7, 6. Айпи в описанието пак, ако сте пропуснали миналия епизод. Скайпа ми пак в описанието. И така. Ще дам линк към Texture пака, как да се го дропнете. Имам предвид да си го свалите. Да. Гледайте, карам сега някакви кучета. Мене ма кефи, лично Texture пака, само дето е, тук е бъгнат скина. Сори за това, ама мене лично ма кефи това Texture пака. Така, той е втори левел. Той е мега якото, защото на този мап не винаги е втори левел, но почти винаги е на втори левел това. И това много ма кеф, много ма радва. Така, купуваме Iron Sword. Не материал. Така. Свем броничките. Така. Събрахме малко айрон, да скупим блокове и храна. Значи половината за това. И другото малковчета. 2, 3. 2, 3. Ще купим още малко храна, защото беден. Ще говорим сега, кой реве за храна. Шегон се. Всеки може да реве за храна. Singo, mai sai mau dai. Singo, mingo. Пращайте покана, ако искате да играете с мен. То винаги. В другия клип може и зомбинатора да е със мен, да е малко по-забавно. Разбирате ме. Да е забавничко. The Epic Skywars. Epic Egg Wars. Как щях да падна. Майко, тук ги изкилих. Как ма килнаха! Как? What? Бък. Fucking бък. Shit, man. Аз ще бъга. Sorry, телефона ми е. Gold. Same gold, iron slot. Да ги килим като някакви прота, бро.
Jesus, много гадна килиха. Вчера, ако бях заснел, но щях да се изкефите, зомбидатора умря, аз бях сам срещу трима и ги бихме, бах ти епичната победа. Много яко беше, много яко. Мега якото беше това. Четири, 5, така, да се вземе малко храна. Не малко ми много. Едно ставче. Така, леп. Опа. Кой дестройна е ечето? Джигаманти. Второ ниво! What the fuck? Jesus, второ ниво джигаманти. Бро! Ще ги къртим ли? И ще ги разбием. И бяхме без яйце, между другото. Сега събираме за джигамантислон. Чай да видим. Не знам, ще е бъгнат скина, но мене бъгнат. Хайп. Мене ме кефи скина. Започвам да помня айронища. Да копваме някакви айрон неща. Роскилс. Опа! Направо разкърчихме момчета. И момчета, направо ги разкъртихме. Така, купувам и панталонки, Yes! Не умряхме. Така. Да сложим нещата. Така. И сега майче ще стане full iron. Да, мен. Сега го спечелям, ще съм много хайпнат. Хайп. Good game. Трябва да вземем малко легендарка. Трябва да вземем легендари. Apple. Legendary Apple, малко се лигавя, сори. Не се спи. Jitter клик. Паме мишката, като за световно. Проскилари. Ой.
Сега, ако бием играта направо, ще се кефе като някакво яко момче. Дължим да го малко. Голден апълки. Така. Малко джигаманти. Много джигаманти. Така, преди легендари ще вземам няколко голдени апълки. Така. 26. Има ли почнати да купуваме? Не, може да вземем арчери после. Пауър едно. Така. Сега само аз станах в нашия тим срещу Yellow и Blue тим. Така, последен диамант и купувам Legendary Apple. Apple. Така. Айде да отиваме да ти килим. Блютима. Да ми дойде. Те нямат бронички брос. Сега ще им щупим яйцето. Ще им го щупим. Не. Окей. It's okay. Имам блоките. Така. Блоките. Не, фак! Йо! Ай, мамка, човек. И чао, хора!